Баба идва. Снимам видео. Те, благодаря. Баба ми донеси баничка. Току-що е направила домашна. Чакай, ще ви покажа баба, кажи здравейте на хората. Здравейте, с хубава прека. С камерата говоря. Здравейте, приятели! Аз съм Анелия от Ножици и в това видео ще си говорим за фриленс. В днешното видео ще обсъдим кои са 5 от всички възможни съвременни онлайн професии, които позволяват да работите от вкъщи или откъдето си поискате и да имате приход, който зависи изцяло от вас. Кажете ми, напишете ми в коментар да искам, ако искате да разполагате със собственото си време, сами да си бъдете шефове, да можете да печелите много над средната заплата и да правите каквото си поискате, т.е. да имате собствен фриленс бизнес. Напишете ми в коментар, аз искам, ако ти, който гледаш това видео, също искаш това нещо. Останете с мен до край в това видео, за да разберете коя е моята професия, която ми позволява да си осигуря този лайфстайл, както и още 3 възможни професии, които са свързани с дигиталния свят, които можете да упражнявате, за да си позволите да имате свободата, която искате, да разполагате сами с времето си, сами да определяте колко пари печелите и, разбира се, да си осигурите стандарт на живот, който според мене всеки човек в тази държава трябва да има. Моето вярване е, че всеки човек, специалист в нашата държава и която и да е друга, трябва да има поне среден статус на живот, т.е. да изкарва поне 50 000 лева на година средно. За да има човек статут на средностатистически гражданин, той трябва да изкарва толкова. За мен, хора, е абсолютно нелепо това, че лекарите ни, в Сливен съм в момента, лекарите ни печелят по 800 лева и то в добрия случай тук. През последната една седмица прекарах страшно много време в болницата, говорих с страшно много лекари, защото с моето здраве се случваше нещо. Благодарение на това, че мама е фелшер и тя се познава с колегите си лекари в болницата, аз също се запознавам с тях, когато нещо ми се случи, си говоря с тях за заплащането. Ами хора, не може човек с 2 специалности, общо практикуваща медицина и микробиология, да печели 800 лева заплата. За мене е нелепо, обидно и аз ще направя всичко възможно през моето време активно на работещ човек, за да променя това нещо. Нямам никаква идея как ще стане, обаче съм абсолютно сигурна, че аз заедно с вас можем да промениме цялата тази ситуация, можем да осигурим един добър стандарт на живот за себе си и за хората около нас, включително не само роднини, ами и съграждани, за другите българи, които живеят в тази държава, защото не напразно част от хората си отидоха, за съжаление, си отидоха страшно интелигентни хора, които просто не искаха да бъдат част от тази среда, от тази политическа, икономическа ситуация. Аз ги разбирам, не ги съдя. Моя избор за момента е да остана и да направя каквото мога и каквото зависи от мен. Тези видеа се надявам да работят в тази посока, затова правя видеята, които да помогнат на всеки един човек склонен да работи, склонен да вложи време, енергия, усилия, да предложи добра услуга, добър продукт. Правя тези видеа, хора, за да ви кажа как всеки от нас може да има среден стандарт на живот, защото аз никога не съм изкарвала милиони, не мога да ви науча на това. Обаче от фриленс работата ми аз си осигурих този стандарт на живот и съм доволна, че успях да го направя. Разбира се, не само с моя помощ, вие знаете, част от вас знаете историята. Така, няма да се отплесвам повече, защото ако продължа на тема заплати и достатъчно добри условия за живот в страната, много време ще мине. Искам да ви споделя кои са 5-те съвременни дигитални професии, които човек може да упражнява от вкъщи, откъдето си поиска, за да печели между 3 и 5 хиляди лева всеки месец. Нека се ограничим в тези суми. Искам да сложа един дисклеймър, че не мога да ви гарантирам, от вас и от вашите усилия зависи, но не мога и да ви сложа горна граница, защото пак от вас и вашите усилия зависи. Зависи за колко ще се продадете, зависи какво можете, зависи какви са ви клиентите и така нататък. Това са теми на други видеа, които задължително ще обсъдим, но сега да започваме. Фриленсът обикновено се свързва с услуги и точно с тази посока искам да започна аз. Кой от вас има Facebook профил, Instagram на профил? Напишете ми в коментарите отдолу, аз имам, ако имате Instagram или Facebook профил, ако редовно публикувате съдържание, пускате, обичате да правите снимки и разказвате историите в постовете си. Ако сте влизали в моя Instagram профил, ще го сложа ето тук и ще го линкна по-долу, ще видите как аз правя различни снимки
Обработвам си снимките, защото фотографията ми е хоби. Освен това, понеже обичам да пиша, разказвам историята от деня във всеки пост или нещо, което е докоснало сърцето ми. Хората, които ме следват, резонират на това нещо, харесват, пишат ми, пишем си съобщения и така. Искам да ви попитам колко от вас могат да правят това нещо. Така, като си замислите, можете ли да правите снимки и да публикувате съдържание в социални мрежи? Можете ли? А сега ми кажете, можете ли това нещо да го правите за някой бранд? Замислете се, можете ли да направите снимка на ето този телефон, например, в различен сетъп, да напишете нещо свързано с него, но не като техническа характеристика, а като начин на използване, като полза и да го публикувате в социалните мрежи? Вероятно можете. Ако можете да снимате, ако можете да пишете, значи и вие можете да бъдете social media manager. Вие защо говоря на вие? Нямам представа, аз не харесвам вие формата, но добре, и ти можеш да бъдеш social media manager. Всъщност, тази професия беше популярна преди няколко години в България, когато тръгнаха Facebook страниците и безплатното разпространение. В момента нещата страшно много се комерциализираха, клиентите искат продажби, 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 което до някаква степен слага огромна преса. Обаче има чуждестранни компании, които минаха на следващото ниво, дори и малки бизнеси, които си казаха, чакай малко, аз имам нужда от social media branding, имам нужда от някой, който да разказва моята история в социалните мрежи. Аз трябва да наема такъв човек. Десетки пъти съм споменавала за Upwork. Точно там е мястото или във Fiverr, където можете да си намерите подобна работа. Търсите чуждестранни клиенти, поддържате техните социални профили и така печелите, така работите от вкъщи. По този начин работят и блогъри и влогъри, когато пък бранда им изпрати пратка с различни продукти и те направят снимки в лайфстайл сюжет. Само че те ги публикуват след това в техните профили. Вие ще ги публикувате в профила на бранда. Това е страхотно, аз съм го правила много дълго време. За мен това е една от най-готините работи, които съм работила, защото е много креативна. Много е хубаво да разказваш историята на различни брандове, много е хубаво да виждаш промяната в начина, по който хората реагират на това. За да го правите, ви препоръчвам да минете обучение все пак, ако никога не сте го правили професионално, и да можете да предложите наистина качествена услуга. Влезте в Upwork и вижте как вървят цените на час за такива специалисти. По мой спомен, минималната беше $30 на час, така че вие можете да пресметнете колко часа трябва да работите и с колко клиенти, за да може да си осигурите 3000 на месец. Следващото нещо, което можете да правите, приятели, това е Facebook реклами. Баба идва. Снимам видео. Те, благодаря. Баба ми донеси баничка. Току-що е направила домашна. Чакай, ще ви покажа баба, кажи здравейте на хората. Здравейте, с хубава прекарана. С камерата говоря. Второто нещо, което можете да практикувате откъдето си поискате, това е Facebook реклама. За да правите Facebook реклама, хора, задължително, задължително, абсолютно задължително ви трябва обучение и практика. Това не е нещо, което е толкова лесно да се направи, колкото изглежда. Страшно много хора си мислят, че е супер лесно, защото Facebook рекламния панел е достъпен до абсолютно всеки, който си има профил във Facebook, само че не е. И ако смятате да продавате това нещо като услуга, тогава ще имате нужда от стабилно обучение, което да ви направи експерти във Facebook рекламата, за да можете да я продавате. Разбира се, в началото, това може би трябваше да го спомена малко по-рано, хубаво е да започнете с безплатна работа, ако трябва, или с много нисък чардж на база час, за да можете да си направите портфолио и да натрупате малко опит, ако никога не сте работили в тази сфера. Специално за Facebook реклама препоръчвам много солидно обучение да минете по темата. Facebook рекламата е пряко свързана с трафика, пряко свързана с продажбената фуния, която се прави на сайта, за да може да се осъществят продажби. Тя не е нещо, което правиш самоцелно, не е нещо, което съществува само по себе си, тя е част от една много голяма екосистема. Аз препоръчвам, ако се насочите в тази посока, да разберете как работи цялата екосистема и да се фокусирате в една нейна част. В Digital има толкова много професии, които могат да ви осигурят работа от вкъщи, много прилични доходи, много достоен начин на живот. Просто трябва да влезете малко по-надълбоко. Аз също, разбира се, ще разказвам за възможностите там.
Третото нещо, което можеш да правиш като фрилансър, да работиш откъдето си искаш, доходите ти да зависят от тебе, да работиш страстта си, е да бъдеш фотограф. Всъщност това е една от моите големи страсти и хобита. Аз го развивам малко по малко. Не съм го превърнала в професия, въпреки че от време на време през агенцията печелим пари и от това нещо. Но можеш да бъдеш фотограф. Много фотографи са ми писали в блога, за да ме питат: Ани, аз как да привличам клиенти? Аз мисля, че тук правя много добри снимки, обаче нямам достатъчно клиенти хора. Освен, че трябва да правите много добри неща, като да си изпълнявате услугата много добре, трябва и много добре да се продават. Затова са социалните мрежи. Както преди малко споменах за page management и рекламата, това нещо важи с пълна сила и за вас, като хора, които ще си продавате услугите. Отново казвам, ако влезете в моя Instagram и прочетете и ме следвате за известно време, ще разберете аз какво работя, как преминава деня ми, какво правя оттам в Instagram на Copy Social, какво се случва, какво предлагаме, какъв е линка към сайта ни и така нататък. Когато тръгнете, особено ако сте фотографи или видеографи, е хубаво да поддържате сериозни социални профили. Като сериозно нямам предвид хиперпрофесионално и да наемате някой, но вие като фотографи правите снимки. Тези снимки задължително трябва да се познат в социалните мрежи, задължително трябва да си пуснете реклама, за да може хората да ви видят творчеството. Аз в YouTube следвам много фотографии, от които се уча на дневна база, супер много ме кефят, гледам им работата и ако някога някой ми каже: абе, ти имаш ли фотограф, който да ми препоръчаш, в съзнанието ми първо ще излезе този, който аз гледам всеки ден. Разбира се, напълно нормално. Което ме води до това, че може да използвате и YouTube и да давате безплатно съдържание. Сега стигаме до адекватния въпрос: на кой и какво. Съдържанието страшно много зависи от нишата, която сте си избрали. Като фотограф е хубаво да се насочиш първо към една много малка конкретна ниша, защото така ще привлечеш клиенти много по-бързо. Защото е много трудно да продаваш всичко на всеки. Продавай едно нещо на една група хора и ще направиш повече продажби. Какво имам предвид? Има сватбени фотографии, има детски фотографии, има модни фотографии, има блогър фотографии. Има всякакви фотографии, ако се разтърсите, ще видите милион разновидности от тях. В момента сватбените фотографии са супер актуални, но там конкуренцията е по-висока. Много голямо впечатление ми направи Венета от Edgy Cuts, която започна да се занимава с фотография на бебета до няколко часа или няколко дни. Ще ви излъжа точно колко беше, но съвсем малки новородени бебенца. Ето това е ниша. Тази ниша, вярвам, че е заета само от Венета в България в момента. Така че, ако обичаш да снимаш, ако имаш техниката, можеш да помислиш в коя ниша можеш да се насочиш. Тук ще дам един жокер, че има крещяща нужда от social media фотография, която никой в България не предлага или поне аз не намерих такъв човек, защото искахме да работим с такъв партньор, който да прави снимки за нашите клиенти. И тъй като ние не го намерихме, с Деси започнахме ние да правим снимките, едно на ръка, че ни харесваше, и друго, че просто имахме страшна нужда от това нещо, купихме си и техника и така се запълнихме тази ниша. Но има ниша, има потенциал, говоря и за България, и особено за извън България, да го правите това нещо. Ако фотографията ви кефи, това е една страхотна фриланс професия. Колкото по-популярни ставате онлайн, колкото повече реквести за поръчки имате, толкова повече можете да вдигате цената. Джена Уилямс, ще отбележа някъде тук или отдолу в описанието, е фотограф в щатите, който освен, че е фотограф, има и онлайн обучение, т.е. има два потока на пари. Тя снима предимно сватби и я бяха поканили на сватба в Дубай, платиха и пътя от щатите до Дубай, платиха и престоя там и платиха много солидна комисионна за тази сватба. Жената просто си стана известна със социалните мрежи и богатата бъдеща булка от Дубай е решила, че иска точно Джена Уилямс да снима нейната сватба. Тоест, 3000 на месец можете да ги изкарате и за 2 дена, ако преминете през това нещо. Със социалните мрежи абсолютно всичко е възможно, приятели, просто трябва да започнете. Следващата много добра съвременна професия, това е графичен дизайнер. Графичен дизайнер ви трябва за лога, за рекламни материали, всякакви по вид визитни картички, за банерите на сайта ви, ако щете за social media дизайн. Графичен дизайнер трябва за страшно много неща. Съответно, конкуренцията при графичните дизайнери е много голяма, обаче винаги, както и при фотографията, може да влезете в ниша, която не е толкова запълнена
и да започнете да предлагате услуга точно там. Следващата диджитал професия, която на мене ми е много, много на сърце и тя не е само диджитал професия, просто много я използваме в диджитал в момента, е копирайтър. Копирайтъра е човек, който пише така, че текста да влияе на хората, които го четат. Вдъхновява, мотивира да предприемат действия, директно да продава. Всъщност това са думите, събрани по такъв начин, които карат обикновено клиента да купува. Всяка реклама е написана обикновено от копирайтър и дори да са три думи събрани една след друга, на този копирайтър може да му е отнело десетки часове проучване, десетки часове мислене, преди да стигне точно до тази печеливша комбинация от три думи, която да изстреля бранда в космоса. Такъв тип копирайтър е Дейвид Огилви, който вероятно много от вас са чували, той е легендарен копирайтър. В съвременните условия има страшно много копирайтери. От копирайтинг частта можете да се насочите към правене на продажбени фуни, писане на продуктови описания, писане на продажбени блог публикации, писане на реклами за Facebook, писане на реклами за билборди и какви ли още не, писане на реклами, въобще всичко, което е свързано с писане и с продажба. Можете да навлезете в тази ниша. Аз ще линкна към една книга, която според мен е изключително, изключително добра и всеки, който иска да се занимава с копирайтинг, трябва да я прочете. Ще линкна към Amazon. Не мисля, че има на български. Аз я имам в Kindle си. Тя се нарича Writing Riches и е на Ray Edwards. На мен страшно много ми е помогнало да науча копирайтинг. Аз самата пиша в този стил и аз самата съм и копирайтер. Освен другите неща, които правя, защото това е пряко свързано с рекламата. През времето, в което съм била изключително и само фрилансър, аз буквално мастърнах тези умения да правя снимки, да пиша текстове, да правя реклами. Това са ми моите три неща и основно копирайтинг и реклами, в които аз имам експертиза. Така че ако искате да се занимавате с копирайтинг, ще линкна към тази книга. Дори да не искате да се занимавате с копирайтинг, моята препоръка е пак да я прочетете тази книга, защото тя е невероятна и ще ви даде идея как се пише, така че да мотивираш хората да предприемат действие. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно. Напишете ми в коментар какво още искате да ви споделя. Аз събрах толкова много информация и опит през годините, че понякога ми е трудно да си кажа да, това ще направя само във видео. Затова напишете ми въпросите си и аз на база на тях ще направя следващи видеа, за да ви бъда максимално полезна. И така, надявам се това видео да ви е било много полезно и най-вече да хванете едно от нещата и да предприемете стъпка, защото само получаването на информация няма да ви доведе до никъде. Затова вземете нещо, което най е докоснало сърцето и ума ви. Разчепкайте го, намерете обучение, направете го. Искам да ми се похвалите в групата как и вие правите между 3 и 5 хиляди лева на месец с това, което можете, защото аз вярвам във вас и вие трябва да повярвате в себе си. Чао от мен и до скоро!